Много време преди снимките на този филм, хората от Сдружението ни предупреждават, че ще срещнем критици на тяхното начинание. Ще чуете, че има големи разлики между филма и нашата адаптирана възстановка. За яростните критици бившите танцори допълват: ние не търсим драматизма, сълзите и тъгата на онази сватба, но ви каним на една огромна, весела, истинска традиционна сватба, с която обаче се покланяме пред славното българско историческо минало. Дойдоха. И Караиванови са тук. И Манола. И Стефан. И Деведжиеви. И отец Иван ги води. Отец Иван е тук. Значи всички дойдоха. Хиляда и 500 души ги настанихме на софрите и той момент, който беше отгоре, който го погледнах, беше наистина много красив. Струваше си. Много повече от това, което мислих. И се надях наистина. Друго е да го видиш, да си го представиш по някакъв начин, но след като го видях, вече си как да, успяхме. И той се радвам, че както моите сълзи на мои колеги, щом чак на генералния спонсор очите му се насълзиха, значи това трябва да говори. И не само него, и още на много хора не се насълзиха очите. Хората търсят такива по-естествени събития. Нещо, което се случва сред природата, нещо, което се случва не чак толкова режисирано, нещо, което дава на хората възможност да се докоснат до традиционната кухня, до традиционната култура. Мечтателно ли сте вие? Да, и то доста голям. И мога да кажа, че стига да повярваш истински и да го желаеш и да имаш подходящи хора, мечтите се сбъдват. Сполай на всички, които дойдоха, защото сватба без сватбари е като чан без език. Сполай на тия, които облякоха най-хубавите и най-гиздаите се премени, да ни запомни планината с хубаво. На здраве!
Скъпи младоженци, нека Бог в този час да ви благослови, да бъде с вас, да ви съпътства през всички дни на живота ви, да ви помага, да ви пази от злото, от зависта на злобни човеци. Дръжте така здраво за ръце винаги в този труден живот. Като сте заедно, вие ще успявате. Живейте мирно и спокойно и с любов. И заедно всичко вършете, така вие ще успеете и живота ще ви мине много леко. Бог да ви благослови, да ви дава здраве, да ви даде много дечица да имате. Целуни кръст. Амин. Амин. Сега пините заедно така се. Да се живи здраве, младите! Амин. Дай Бог. Давате на кръщение!